Здравейте, приятелчета! Днес ще ви покажа защити от ляво и от дясно кроше. Много хора ми писаха и ме питат как евентуално в игра можем да се предпазим от крошета. Така, сега ще ви покажа два начина. Едното е с ескиваж, с муркане. Това в един урок ви го показах. Другото е с подлагане. Сега ще си извикам моят спаринг партньор и ще ви покажа. Ванка, заповядай. Айде да ставаме в бойна стойка. Не е задължително да си чукам ръцете, защото като ми ги чукнат ръкавиците, веднага ми идва да си рязко да върна. Така, значи Иван сега ще му удари с ляво крошенце и първо ще ви покажа, да, това е подлагането. Айде пак. Хоп. Значи, стягаме ръката. Ако не я стегнеме, ще се получи това нещо. Пляс и всеки път ще се удряме. Значи удра през ръкавица също е много гаден. Затова, че, айде пак удряме. Хоп, виждате ли, стягам си от рамото, цялата ръка, абсолютно всичко и китката. Лекичко я завъртам навътре. Пак. Хоп, ай това нещо, пак. Добре, ай сега ще направим с дясно крошенце. По същия начин. Пак. Хоп. Виждате ли, аз, дай така лекичко. Не, към мене. Айде пак. Въобще няма някакво такова движение. Ако се отпуснем, ударим малко по-леко. Това нещо ще стане и след това евентуално ще ни треснат с другата ръчичка. Айде пак. Хоп. Така, айде пак дясно кроше и може да върнем с другата ръка кроше. Много е хубаво да подложиш. Давай. Подлагаме, връщаме. Където удари в плешката. Пак. Добре, нямаме гуми и затова да не се удариме много качествено. Сега ще направим на лявото кроше ескиважче. Айде, право в главата. Значи, още нещо, защото сега тук, когато правиме условия за ляво кроше, за защита и когато трябва да направим ескиваж, всички правят това, дигат нагоре и заобикалят смисъл такъв, че това е много грешно. Цели се право в главата, айде, и оп, това нещо. Дай пак. Искам да снимаш и краката, да покажем движението, откъде идва. Оп, добре, пак. Оп, и евентуално може да ударим апъркът пак и кроше. Ах, каква добра защита има, Иван, бе! Добре, дай сега на десния. Хоп. И тук, дай пак. Хоп. Виждате ли как си оставам до него? Значи, когато направиме, давай, ескиважа, ако го направим това нещо, няма да може да го оцелиме. Трябва да си останем в дистанция. Пак. Хоп, пак. Апъркът или кроше. Може, дай пак. Може и прав. Може и примерно всичко. Добре, има няколко неща, които трябва да запомните. Едното е, когато подлагаме, винаги да стегнем абсолютно цялата ръка. Цялото тяло да стегнем, за да не се удряме сами. И винаги да си останем в дистанция. Когато правим ескиваж на крошето, потапяме се и оставаме в дистанция. Не правим ескиважа назад. Правим го настрани и си оставаме до мишената. Добре, в следващата тренировка ще ви покажа как да си подобрите силата на удара. И ако имате някакви въпроси, ако искате нещо, ако ви интересува и не сте сигурни и не знаете как да го направите, пишете ми в страницата на Box Class във Facebook. Не се притеснявайте. Мога да се закъснея да ви върна, но ще го направя. Чао!